Няма да ви показвам кой знае какво в този клип. И може да ви се стори глупав и тъпичък, но няма значение, в друг епизод вече ще се строи нещо. Но не съм решил какво. Шит, не съм си взел торчове. Я виж ти. Да, с лопата се съм щупил тази крафтинг. Ало така е. О, яйчице. Така, нищо интересно. А да напомня, това яйчице се излюпи. Пиленце. Така, съм... Аре. Да, това е хубавите места са заети. Стига с това лак шибан. Така ма че е по-добре. А, какво има тук? Така, тук влезах в някаква къща. Така да е подземния къщичка сета. Три честа има. Добре, че ги поне има бутоните. Чудя, че си останам вътре. Така, отиваме си в къщата. А, първо ще намеря друг път и се надявам... А, зомбите. Надявам се... Мриве. Така, какво ще е така? А, да. Надявам се по-скоро да се оправи сервера Villagecraft, защото ми писна да чакам. И това е. Тук си имаме вода. А, си направих кофе, ама къде са? Да, са горе в чест. Ей, ако не тук, явно в другия епизод. Ще си намеря друга, такова, друг. Друга планина за подземие. Няма храна. Трябва да муам. Стига толкова. Авто... О, някакво там си направо къщичка. Ай, че ме да скиваме. Не! Не! Леле майко! Леле майко! Леле майко! Леле майко! Яйце! Бей, ой, си изям! Как можах да съм толкова... Как мога съм толкова прост?